Ма кои сте вие, бе, че ще ме освирквате? Кои сте вие, бе? За това, че съм рижав ли ме освирквате, бе? Нямам душа? Вие нямате душа, не ме карайте да пускам тихи убия, защото всичките ще умрете. Ясен ли съм, бе? За какви се помислихте, бе? Смръдлявци? Ай, като сте толкова отворени смръдлявци, един от вас да излезе и да се бие с мен за титлата. Смръдлявци, и след тая вечер аз ще бъда вашият шампион за винаги! О, брат! Така, айде! Бухта! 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 Леле, нямам търпение! О, брат! Не. Оле, мале! Оле, мале! Глей, колко е секси нашия човек. Резнат ли му трите косъма на главата, той ще загуби битката. Дами и господа, посрещете бухтата. Първият човек излизащ от сейфа, който е тук, за да предизвика Сами Зейн за неговата титла, която дори не знам коя е. Виждате разликата в ръста, в теглото. Това е истинско живота. Аре! Викай за мене, по кух ще взема титлата. Добре, браво, бухта! Айде, Сами Зейн вече пълни гащите, защото знае, че бухтата сега ще направи, може би, нещо нечувано до този момент. Титлата е заложена. Бухтата прави своя дебют срещу Сами Зейн.